Уважаеми зрители, здравейте с предаването Кота Спор. Тук в студиото е Кирил Евтимов, който е добре познат на българските почитатели на футбола, не само на българските почитатели на футбола, но и на редица популярни футболни величия от световен мащаб. Господин Евтимов, здравейте. Здравейте, много ми е приятно, че съм във вашето предаване и се надявам да бъде интересно, както до всички ви досегашни. Благодарим и ние. Веднага питам, как успявате да създадете контакт с толкова популярни футболни фигури, при положение, че за един спортен журналист, примерно, е огромна трудност дори в Германия да вземе интервю, планирано интервю, примерно с Томас Мюллер или с Манел Нойер? Ами, аз минавам на ти, Жора, тъй като се познаваме от доста години, както се казва, и аз съм като тебе до някъде кадър на спортно училище Юрий Гагарин, град Бургас. Ами, не е толкова лесно, колкото много хора си мислят, тъй като ти самия спомена, като качвам мои снимки по социални мрежи или разказвам дадени истории, всеки си мисли, че това е просто отиваш и се вижда с Томас Мюллер, с Пирес, с Стефан Шварц или с Франк Лампард. Както и пред други ваши колеги съм споделял, това е става с течение на много години, тъй като аз още от 2005 година като студент в Англия имах възможността да посещавам мачове от английската висша лига. Тогава благодарение още и на Радостин Кишишев, който играеше в чарта на Светло Тодоров. И така лека по лека създадах контакти с тези клубове от висшата лига на Англия, особено тези от Лондон, тъй като аз бях базиран в английската столица. Любим отбор Челси, ако не се лъжа. Ами, Челси стана мой любим отбор през последните години, тъй като имах възможността да бъда на този стадион много пъти и вече от толкова много контакти с хората на Челси, с част от щаба и футболистите, симпатията стана взаимна. И със собственика? Със собственика съм се виждал само един единствен път през 2006 година. Може би на яхтата или? Не, на стадиона, но той беше заграден от много охрана, така че там не е много лесно да припараш, а и не е може би здравословно. От всичките тези мачове, на които съм бил, по една или друга причина се осъществява възможност преди или след дадения футболен двубой да се докосна до всички тези звезди на Челси или на Арсенал и съответно на техните футболни съперници. Това вече продължава 15 години. Както знаеш, аз един или два пъти, напоследък и три пъти през годината гледам да отскоча до Лондон, да видя някой матч и да обогатя моите запознанства и да скрепя моите приятелства, както ти спомена с Прес, който вече се виждаме при всяко мое ходене в Лондон, дори последното, което беше края на февраль, за моя голяма радост преди тази пандемия, която усуети мое бъдещи ходене в Лондон през този месец, но за съжаление ще ги отложи, може би, живот и здраве за края на годината. Така че всички тези познанства, за които ти говориш, са плод на много посещение по различни стадиони, на взаимна симпатия и вече последващи контакти. Добре, а тия подаръци, които правят за различни клубове в България с твое съдействие, толкова лесно ли ги дават? Или да кажем се звезди, защото това наистина са звезди от световен мащаб. Ами в интерес на истината... Поздрави също така. В интерес на истината, те наистина са звезди от много висок калибър, но те са научени да се държат нормално с хора като нас, които са просто фенове или не са на тяхното ниво, нито финансово, нито игрово. Но в такива огромни клуба, аз съм говорил с част от маркетинговите екипи, те имат специални обучения, през които преминават съответните футболисти, като кодекс на поведение, кодекс на държание, така че няма как да се държат лошо. И другото, и не на последно по важност място, е, че примерно аз, щом съм там, в дадена стая, в даден лаунч, VIP или Family Lounge, това означава, че ти, щом си попаднал там, не е станал случайно или нещо да си шмекерувал и по чиста проба късмет да си там. Това означава, че ти си проверен, даден ти е такъв достъп, което означава, че си човек, който заслужава уважение от страна на такива звезди, като споменатите речи. Как точно получаваш този достъп ти лично? Ами, както казах преди 5-10 минути, това вече е от контакти с дадения клуб. Отделно, напоследък самия Пирес ми дава такива пропуски.
Така че вече от няколко места мога да получа покани за VIP боксове, за Players Lounge. Ето, прио сега последно, като бях на матча Арсенал Олимпиакос, Найджел Уинтърбърн ми каза, че за всеки сезон той има специален бокс, който се казва Найджел Уинтърбърн бокс, който ще бъде за 2-3 мачи, той си избира съответния мач. И в този бокс могат да бъдат 10-15 човек. И прио той ми е казал, при всеки такъв мач, нали, мога да те поканя, тебе или още някой. И съответно ти като си там, те са много боксове и след това има една обща голяма зала, където всички се събират. Там можеш да видиш бивши футболисти, настоящи футболисти, които са извън групата, семейства, приятели, братовчери и така нататък. За коя от футболните звезди искаш да се видиш, но не си успял до този момент? Това е много такъв интересен въпрос. Може би отново бих искал да се видя с Ван Нистелрой, тъй като през годините, когато той беше в Манчестър Юнайтед, ми беше любимец. Ние с него един път се видяхме през 2003 година в Лос Анджелис. Но тогава аз още бях, така да се каже, заек и случайната ми среща с него в тунела на стадиона Колизеум в Лос Анджелис, която наистина беше доста неочаквана. Малко бях така доста зашеметен и превъзбурен и не можах да си изкажа всичките неща, които исках да поговоря с него. Преди година бях в Айндховен, отидах в клуба, там имах възможността да се видя с Боде Вайн Зенден и Руд Хеф, който беше бивш вратар на Барселона, но за съжаление Ван Нистелрой, който тогава и все още е треньор на юношите на ПСВ Айндховен, го нямаше, но рано или късно и с него ще се видя, просто да проведа 5-10-15 минути разговор на спокойствие, тъй като за мен това е един голям нападател. В предварителен разговор с вас коментирахме и, че с Роналдо не съм се срещал. Това е така, но не мога да кажа, че на всяка цена ми е топ приоритет, въпреки че никога няма да кажа да разменя няколко думи с такъв велик футболист, какъвто е той. И като го спомена... Е, това са безспорни хора, с които няма как да ти кажа, че не бих искал да се среща. А като спомена Роналдо, Роналдо или Меси? Ами, аз ги поставям на едно, но ако трябва да избера, понеже съм се срещал с Меси, бих казал Меси. Ясно. Добре, нека да поговорим малко и за български футбол. Всъщност, едно малко отклонение. Емо Костадинов ли ти е любимия български футболист? Ами, Емо Костадинов го поставям на топ 1 заедно с Христо Стоичков. Двамата са, не ги разделям. По най- или друга причина, Емо Костадинов ми е много близък до сърцето като футболист. Имам сантименти към него. Не само заради този гол, който отприщи всенародна радост, а и за много други мачове, които той реши, особено в квалификационните цикли. И поради тази причина го поставям на топ място с Христо Стоичков. Така че, като, ако трябва да кажа номер едно, бих казал Стоичков и Емо Костадинов. За да продължим прехода от световен към български футбол, в Европа, Челси в България. В България Нефтохимик Бургас, въпреки че съм... Корняк Бургазлия, нямам нищо против и Черноморец, тъй като съм израснал с този отбор, а и както тук нося и снимки. Една интересна снимка, която може би дядо ми, не показвам никъде. Дядо ми Кирил Евтимов е бивша легенда на Черноморец Бургас, от отбора на Левски Бургас и имам симпатии към този отбор, но ако трябва отново да избра един отбор, категорично Нефтохимик Бургас е отбора на сърцето ми. Нефтохимик Бургас, да, но бургаския футбол е доста сериозна криза последните години, бих казал вече дори близо десетилетие. Според тебе, що се стигна до това дъно? И такъв огромен наистина отлив на зрителя. Ами аз бих казал, Георги, 15 години. Мисля, че от 2004-2005 година футболът в Бургас тръгна да копае своето дъно и вече копае може би ентото подред такова. Е, имаш един скъп така проблясък по времето на Бълков, но твърде скъп, бих казал. Точно така. После по времето на когато собственици бяха Ники Филипов и Валио Каравучев, Нефтохимик влезе също в А-група. Да, имаше и дерби в А-група Нефтохимик Черноморец, но това бяха по-скоро някакви издихания. Той влезе служебно Нефтохимик преди две години също, преди три години. Да, но виждате, че това са мимолетни неща, които не решават дълбоките проблеми. Може би, както знаеш, всички коментират липсата на база, липсата на терен, липсата на сигурност, липсата на стадион, но може би не е основната причина тази, въпреки че не е и за подценяване.
Напоследък, последните 2-3 дни, когато си бях в Бургас, коментирах с бивши футболисти на двата отбора. И според тях мъката основната е, че няма терени къде да се тренира, че всяко нещо се заплаща, но то един клуб, ако е финансово обезпечен, не му е проблем да си плаща и игрището, където тренира. Така че... не е ли парадокс Нефтохимик да плаща наем за Лазур, Черноморец, за стадион Черноморец? Ами парадокс е, но реално това са частни собствености, така че не е парадокс, а си е съвсем нормална търговска закономерност. Идеята е защо се стигна до там. Тези два футболни стадиона по една или друга причина да бъдат отчуждени от клубовете, които играеха там и да попаднат в частни ръце. И сега вече всичко отива задънена улица. Нефтохимик е на частна фирма, стадион Черноморец, доколкото знам, там се водят съдебни дела и е... Той е част от едно дружество в несъстоятелност. Да, и е много трудна ситуацията, която да бъде изкарана в положителен край. Просто се смеси бизнеса с политиката, се смесиха и оттамте на нещата доста назад, бих казал. Другият проблем е отливът на феновете. Аз съм много така изненадан. Знаем всички колко хиляди души събираха на матчи двата отбора. Ако помниш, последно мисля, че толкова пълен стадион беше 2010 година, когато играха Черноморец с Левски. Когато Пламен Крумов изравни, това е един от последните мачове на Краси Бълков. След това няма никаква публика. И сега другото, което е малко странно за мен, когато Нефтохимик играеше в Созопол, колко фена се опълчваха, че искат Нефтохимик да се завърне у нова. Сега той е у дома на Лазур, но пак ходят под 200-300 човека, което е шокиращо. Много шокиращо. При положение, че няма сериозна фенска маса, аз мисля, че няма кой така заинтересован да се обърне и да направи някаква корена промяна на футбола в Бургас. Много мои приятели ме съветват да питам отговорни фактори, защо легендите на бургаския футбол не правят така, както става в Пловдив. Да излязат Зехтински, Христо Бонев и да отидат при премиера и да поискат пари, които съответно получиха за двата стадиона. Но основната причина за това да не се случи тук е, че няма фенска маса. Ако излязат 10 000 фена, съм убеден, че всички ветерани на двата отбора на Черноморец и Нефтохимик ще бъдат най-отпред и вече ще има на какво да стъпят, за да поискат определени неща. Но като на някакъв митинг ходят пред общината 10 човека, няма как да се случи и това се неглижира. Ама какво да поискат всъщност? Значи Локомотив и Ботев искат да се реновират стадионите, съответно колежа и лаута. Тук какво се поиска? Ами могат да поискат много неща. Нов стадион. Нов стадион, нови терени, нова това база. Вариант, могат да поискат да купят на по-приемлива цена и стадион Лазур. Бързо разрешаване на казуса на стадион Черноморец. Много неща могат да поискат, като може би най-належащото е, както всеки коментира база, да се набарави един... отцепи един терен, да се направят няколко тренировъчни терена, които да са типично футболни, а не както ми се оплакват хора от школата на Нефтохимик, където тренират деца в Изгрев, където всеки, ако аз ти и още 10 човека отидем и си платим часа и дадем 60 лева, футболистите, подрастващото поколение футболисти заедно с тренера, ще чака ние да се наиграем, за да почнат те да тренират, което е крайно несериозно. Така е, само че терен нямаше и преди това. Точно това ти казах, нямаше и преди това, всичко вървеше. Може би трябва другия вариант е крупен инвеститор. Обаче като дойде крупен инвеститор, е така се затваря и кръга. Добре, но аз какво ще купя? Офиса на Нефтохимик в Изгрев, 10 купи и 25 договор на играчи. Какво купувам? Нито база, нищо. То и то крупен инвеститор иска да се рекламира пред някаква публика, докато идват по 200-300 да. Души на матч. Да. Просто той е един омагиосен кръг затворен, където може би трябва от някъде да се тръгне, за да кръга да се завърти в положителна посока и да стигнем до така желание от успех. Но все някъде трябва да се тръгне. Добре, според мен, ако има успехи, публиката ще се върне. Така че може би някой трябва да си сложи главата в турбата и да вкара крупна сума, да се постигнат дадени успехи, тогава може би да се надяваме, че всичко ще потръгне, което аз мисля, че пак няма да стане. Не знам защо. Добре, сега се анонсираха интересни промени в управата. Ти оптимист ли си? Емил Табаков става изпълнителен директор. Сакариев се завръща в клуба, то спадва в съвета на директорите. Което обаче не е така доста добре прието от феновете, поне на първо лице, това, което аз виждам. Твой коментар какъв е?
Сега ще започна с господин Емил Табаков. Аз имам удоволствие да го познавам още от времето, когато Нефтохимик беше явление в българския футбол. Един интелигентен човек, спокоен, дипломатичен. Така че според мен той лично ще бъде сериозен актив в ръководството на Нефтохимик. И мисля, че има какво все още да даде за развитието на клуба. Така че това е положителна стъпка, дай Боже това да се случи и да берем плодовете в близко бъдеще. Относно Сакалев, аз имам малко по-различно мнение. Като футболист, приличен футболист, доста е радвал бургаската публика, но той в последните 10-15 години не афишира нищо футболно. Имам предвид, че не се, освен интервюта, в които възхвалява своя любим отбор ЦСКА и дава прогнози относно червения тим, не съм видял да се асоциира нещо с бургаският футбол. Може би си има някакво мнение, което си го пази, ще го чуем скоро. Също така той участваше в реалити формати. Мисля, че с колезди не почна да се занимава. Не знам доколко му е ясна чисто футболната материя след приключване на активна състезателна дейност. Отделно, както и ти спомена, феновете знаят за всички тези негови истории. Знаем, че той напусна Нефтохимик със скандал, после се върна, после пак отиде с ЦСКА и има доста фенове, които не са много... няма да го приемат добре. И може би той ще получи негативна оценка от всички тези привърженици и посрещането му няма да бъде бляскаво. Ще пада да се надяваме, че с течение на времето ще има поводи за радост. Стойко е бургазлия, така че каквото и да си говорим, ако бъде в ръководството, би трябвало да даде най-доброто от себе си. Въпроса дали е подготвен чисто като умения и възможности. Ами ще видим. Според мен може да се справи. Създал се известни контакти, така по време на бизнес периода си. Дори сега, колкото знам, се занимава с строителна дейност. Има инвестиции в говедарци. Точно така. Той малко и нетрадиционен беше и като футболист. Може да има и нетрадиционно мислене и като ръководител, така че може положителната стъпка пък да тръгне от него. А в говедарци един футболен бос живее, там има и той инвестиции. Защо да не помогне този бос, примерно, поне с финанси на бургаския футбол малко? Виж, един от ексцентричните босове в България. Виж, щом се говори, че Стойко Сакалев има идея за неговото връщане, явно има на какво да се стъпи. Едва ли е просто някакво хрумване или тегляне на жреби, кой да бъде Сакалев или Ибраимов или някой от звездното поколение на Нефтохимик от близкото минало. Тази книжка каква е, която е от тебе? Тази книжка е историята на футбол в Бургас. Тя е на баща ми. И просто бях длъжен да я докарам, тъй като в нея е описана цялостната история на футбол в Бургас от началото до 1967 година. И всеки, който може да я прочете, според мен тя е много ценна, тъй като едва ли има много копия в Бургас. Може да се види, че в Бургас е вряло и кипяло през началото на 20 век. Имало създадени три отбора, които са съответно Черноморец, Левски Бургас и Славия. Като по-късно те стават един. И сборен отбор на Бургас през 1936 година печели купата на Тракия. Това е била една купа, може би втората след купата на България, като на финала побеждаваме Ямбол с 2-1. Ето че това доказва, че в Бургас винаги е вряло и кипяло от таланти и рано или късно това нещо, ето 100 години по-късно, 100 години по-късно, може би е време през 2020 година да тръгнем нагоре, както е станало преди 100 години. Много интересно, че футболът в Бургас се е зародил от чужденци, по-скоро моряци, които са костерили на пристанище в Бургас и през свободното време, докато чакат 3-4 дена да кораба да бъде зареден със съответния товар, те са играли с топка в морската градина, на пясъка, на плажа и много хора бургазли тогава са гледали с интерес, са попивали и
съответно моряците като се тръгвали, се взимали, купували гумени топки или, както всички знаем, по-старото поколение, аз не съм бил свидетел, де са спарцалени топки. Супер. Така че в тази книжка е показано, че в Бургас футболът винаги е бил на почет, пред пълни трибуни, при голямо желание и при много ентусиазъм. И се надявам този ентусиазъм отново да се принесе, но за да стане това факт, трябва да има и някакъв продукт, все пак предполагам. Има доста проблеми на тупане в бургарския футбол, но крайно време се започна от някъде. Интересна новина излезе от близките дни за номинацията за кандидат-президент на една от емблематичните фигури, не само на бургарския футбол, но бих казал на българския, Христо Портучанов. Ти го познаваш лично. Твоето мнение по въпроса, има ли шанс да оглави българския футбол? С господин Портучанов даже имах възможността и набързо да се видя преди един ден. Ами, той е човек създател на явлението Нефтохимик, доказал се на ръководно ниво. Също така той беше 10 години част от изпълкома на Българския футболен съюз в средата на 90-те началото на този век. Като по едно време беше шеф на съдиите и най-големия комфорт на съдиите беше именно когато той беше техен ръководител и те свириха най-необременено и най-спокойно, така да се каже. Според мен той има още какво да даде в възрасте, която предполагам, че той иска да остави още една ярка следа от своята футболна философия в България. От това, което видях, докато си говорихме, видях един план в очите му, което при предишни наши срещи липсваше, така че той е наистина ентусиазиран и ако му се отдаде възможност, би управлявал Българския футболен съюз, дали като президент или като част от изпълкома, това вече ще стане ясно в последствие, но според мен неговата кандидатура въобще не е за подценяване и той би се впуснал в една битка, ако има поддръжници и съмишленици. Освен него, аз се познавам и с Валю Михов, които са добри приятели с Христо Порочанов, така че аз на Валю съм му казал, макар че той понякога се майтапи, аз вече съм стар, Кириле. Ами той не е толкова стар, той е 54-ти набор, т.е. на 65-6 години. Така че, както се казва, за последно 10 и двамата могат да дадат най-доброто от себе си и вече от позицията на по-стари и по-опитни хора, които имат потенциал и са се доказали и през последните години не са били реално в управлението на футболния съюз, да демонстрират своите желания в правилната посока за развитие на българския футбол. Твърде много се очакваше. Дай го си. Какво ще кажеш за евентуална кандидатура на Димитър Бербатов, на Стилян Петров? Нямам нищо против тях и тяхното време ще дойде, но според мен в сегашната ситуация двамата по-скоро няма да имат желание да се впуснат в тази джунгла, която е в момента, тъй като те имат своята репутация, имат своето реноме, имат своите виждания, които може би са съвсем различни от сегашната обстановка. И все пак те имат още много години пред себе си. Стилян наскоро ще направи 40. Те нямат и 40 години. Стилян направи 40, сега ще направи 41. Митко е... Стилян 79-та година, юли. 81-та. Да, времето е пред тях. Мисля, че ще чакат още един цикъл да мине и тогава може би с... още по-мощни сили и мощна подкрепа биха реализирали своите идеи. Другия вариант е те да бъдат като помощници на да хората, които коментирахме преди малко. И да се интегрират постепенно. Да. Въпросът е дали те го искат. Дали искат изцяло техен екип или дали са навити да бъдат интегрирани от по-старото поколение. Доколкото ми е известно, Бургас излъчи още един кандидат за президент на БФС. Един бивш футболен бос, господин Дражев. Ивайло Дражев е екзотична кандидатура, винаги е интересно с него, прави шоу и е забавен, но ако трябва да бъдем честни, в много от неговите изказвания се наблюдава и доста верни неща, понеже той назовава имената с нещата с истинските имена и някои хора не се радват на този факт. Но по-скоро той отново ще бъде тази битка за цвят, отколкото да очакваме нещо по-сериозно от него. Но неговите интервюта има доста неща, които ако човек ги чете внимателно, може да се направи съответни извори и да върви в една или друга посока. И как
като сме подкарали на тема президенти, в последните 10 дни една тема, която вълнува общо взето цяла България, било то за добро, за лошо, кой иска да оцелее, кой да фалира. Става въпрос за Левски. Последно Васил Божков обеща да даде акциите на Наско Сираков. Там имаш ли мнение за случващото се? Аз гледам по-скоро като страничен наблюдател. Имам много мои приятели левскари, които като ги гледам как се трезаха през последните няколко седмица, просто бях шокиран как е възможно така, но явно любовта към синия клуб има някакви по-различни измерения. Познавам съответно и ССКари, които изпитват същите любовни тепти към червения тим. Наско Сираков се призната фигура. Ако трябва да бъда честен, когато бях малък, той ми беше един от любимците, най-вече заради головите с националния отбор през различни периоди от кариерата си. При положение, че толкова много хора застанаха зад него, мисля, че това е правилният избор. Още по-показателно е, че в анкетата на Васил Божков той също получи най-много гласове, тъй като още като излезе самата анкета, много хора си мислеха, че това ще бъде манипулирана и дори и да има 100 000 гласа за Сираков, много лесно могат да се наберат по една или друга хакерска причина или по някаква друга схема на човека, който пусна анкетата, да изскочат имената на господин премьера Бойко Борисов, на Делян Пеевски, на Шишо Бакшишо или така нататък, да застане базика и гаврата с синия клуб още по-голяма. Но въпреки, че доста споменати имена получиха десетки хиляди гласа, Сираков убедително спечели. Като по този начин до някъде сините страсти се успокоиха. Само че за мен е много странен въпроса. Все пак тези дългове на Левски висят. Някой казва, че са 30, аз мисля, че вече станаха към 16, 15, 18 милиона. Това са... Господин Бошков намаля доста от... Но това са много пари. Не мога да си представя кой човек ще дойде и така просто да ги изсипи тези пари, за да приключи всичко. А защото ако е само на месец за месец или година за година, както при предишни собственици, този проблем на лескарите ще стане факт и може би след, не след една, но след 3 години, но това се седи. Ми да се така, че... за една година ги намали на две. Но Бошков е вече в Дубай. Не знам дали ще има някой друг бизнесмен, който така би приел на драго сърце да инвестира, тъй като знаеш с последния какво се случва и там явно нещата са много тънки и при най-малко турбулентност, най-малко нехаресване или криване в една или друга посока. Да, аз лично се надявам, че като застава с името си фигура като Наско Сираков, който безспорно е една от най-големите легенди в историята на Левски, все ще се намерят финансово стабилни бизнесмени. Както които... коментирахме с Сакелев, щом той има такова желание, значи може би има нещо преди. Едва ли е само на гола амбиция, на гол хъс и на гола любов. Наско Сираков и гола амбиция, надали. Доколкото ми е известно, той е добри отношения, дори много добри отношения с Гриша Ганчев. Той е с Гриша Ганчев е в добри отношения и с Стойне Манолов е в добри отношения, въобще с този целият кръг там. Гриша Ганчев може че... да помогне и той на Левски, приятел. Айде, няма нужда. Имаше една история, това я знам под сурдинка, ми я каза един лескар, който дълго години работи на Гирена, че при последния престой на Наско Сираков, мисля, че 2013-та, преди събличането на Ивайло Петев, това беше. Нещо се беше, Сираков нещо доста се ядосал на могъщието на Лудогорец, което продължава и до днес, и казва сега, ако още малко ме ядосат от Разград, ще докарам Гриша Ганчев тук на Гирена, да оправим нещата и те даже хората от Левски го гледали доста странно. Сега дали го е казал Наско на майтап или просто имал такава идея, това вече само можем да гадаем. Но не случайно неговия прякор е Вълка, човек с доста опит, доказал се и наистина интересното те първо предстои. Наистина предстои, като цяло интересно ще бъде в следващите месеци за българския футбол, защото трансформациите покрай коронавируса доведоха до така промени въобще в начин по който функционират и се управляват клубовете. Лично според мен, въпреки тежкия икономически ефект, който имаше тази криза, може би ще има оздравителен ефект върху самия футбол. Ами да, ти знаеш, след всяка криза човек си вари съответните изводи и може да си извари съответните позитиви, така че футболът няма да бъде изключение. Най-малкото парите, които се даваха до сега за заплати на скъпо платени звезди чужденци, но има и доста българи, които взимат немалко пари, ще бъдат редуцирани, ще се обърне внимание на школата, но
проблема е, че от школата аз поне като съм говорил не само с тренер на Нефтохимик, ами и с други тренери от други борски клубове, те по-главно се оплакват, че освен един-двама и то прекосили и то с условности няма кой да дойде отдолу. Така че ние дори да се обърнем към школата на българските отбори, като отдолу няма нищо, какво правим? Да, в същото време се дъвчи този проблем вече 15-20 години. Всеки казва, трябва да обърнем внимание на школата, трябва инвестиции, трябва това, трябва и съответно всеки се хвали, имаме 100 деца, имаме 50 деца, имаме 200 деца. Бойки има, обаче няма качество, което означава, че явно не се работи правилно. Треньор от днеска сутринта, треньор от школата на Нефтохимик сподели, че просто треньорите нямат мотивация, друг проблем, тъй като нали, за 800 лева или как да тренирам на терен, като при положение, че трябва да чакам хора да се наиграят и тогава да дойдем ние. За какво се прави всичко това? Там е от ден да мине, да дойде друг, да си вземеш 850 лева заплата и да се претупа. Няма нишка, няма... Да, това е Нефтохимик, обаче Лудогорец имат школа за чудо и приказ. И там няма нищо. Ботев Плоди също, тук те ме излезе някой. Интересното е, че общо взето едно към едно това го каза при две предавания, мисля, Радостин Кишишев. Ами да, той беше още по-категоричен, че така описа всичко от много тъмни краски. Но промяна трябва да има, промяна, тя трябва да тренира отдолу, точно от школите. А има ето вече в интернет има достатъчно информация как да бъдат... да бъде модел на трениране, модел на тренировки при подрастващи, при определена възраст, при друга. Дори има и платени такива сайтове, където са 50-60 евро, аз съм влизал вътре. Нищо особено за човек, който иска да се развива, да тренира. Няма да ходи 10 пъти на капаните да пие кафе или бира. Ще си вкара 50 евро, тъй като това инвестира в себе си. Нали? Да, ако никой даде, ако е добър, ще го забележите, няма да работи на 850 лева, ще отиде в 3000 лева в Лудогорец или някъде другаде. Не всеки може да стане треньор. Ами не всеки, то затова или се раждаш така като треньор-учител, или насила не става. Не може от всеки футболист да става треньор. Или примерно не може от всеки да става учител по английски, или учител по математика, или по физика. То това трябва да ти дойде отвътре, нали? Да имаш желание, да имаш нужното търпение, да имаш око, да имаш подход. Не, но просто се... понеже ти си бил футболист, айде. Много надежди се възлагаха преди години, когато четвърти света взеха властта в БФС, начало с Боби Михайлов. Сега обаче тази власт, футболна власт, е тотално оплюта, тотално отричана и всеки говори за промяна. Защо според тебе не успяха да изпълнят надеждите, които им се възлагаха? Имена големи, Боби Михайлов, Емо Костадинов, Данчо Лечков, да не ги изборям, които като футболист наистина дадаха много за България. Аз... Това поколение, знаеш, и не е само на тебе, но и на всички футболни хора, като футболисти бяха голяма работа и все още ореол им на такива звезди седи. Сега много хора ги хулят, ругаят, обиждат. Аз не мога да си позволя да направя това. При тях може би до някъде някакви грешки, неопитност при управление, надценяване. От друга страна поколението, което дойде след тях, не беше на нужното ниво, въпреки че имахме и тогава силни футболисти. Аз не мисля, че ако през този период 2006-2008, когато за една-две точки все не стигаше да се класираме на световното в Германия и европейското 2008, бяхме се класирани, може би нещата щяха да тръгнат по друга линия. Но тези неуспехи, които последваха още неуспехи и още и така вече последното световно е от 1998 година, на което сме играли. Сега сме вече аутсайдери на практика. Нагнети напрежението и всеки следващ провал, дори и срещу претенциозен и непретенциозен отбор, наливаше масло в огъня, докато накрая не ескалира. Не мисля, че тяхната некомпетентност е виновна. Някъде другаде е проблема. Дали голямо вмешателство на футболни босове, дали недобрата комуникация между шефове и футболисти, както Бербатов се оплакваше не веднъж. Ето реално БФС не може да тръгне да произвежда футболист, това трябва да стане да, от клубовете. Да, но ти ако се спомните преди 3-4 години имаше методика спусната от Министерството на спорта, тогава Павел Панов, Лека Мопърс, Емо Костадинов, Емил Спасов тогава бяха в направление детско-юношески футбол под ръководството на Пламен Михов. Който, знаем, в Нефтохимик работи дълги години, но и с тази методика нищо не става, тъй като те не могат реално да задължат, това е препоръка. Сега, дали дадения клуб ще спазва тази препоръка, си е негов проблем.
Така че това е съвкупност от много, от много неща, като не на последно място е липсата на, на добри играчи, които идват отдолу. Трябва да се работи много комплексно на всички нива. Ами аз не мога да разбера защо първо не ползваме модела, не че съм запознал детайли на страни близки като капацитет на нашата. Дания, Белгия, Швеция, които нали, Холандия. Като население, Холандия. Те на драго сърце биха си представили и кадри, и треньори, и специалисти. Въпросът е ние дали го искаме. Не, този модел последния за първенството плей-офф и първа шестица, втора. Той, нали, Вен Стефанов казва, че Павел Колев за този, както Вен Стефанов го нарича, никакъв модел, е взел 50 000 евро, като ако влезеш в сайта на Федерация на Холандия, може да си го изкараш и онлайн да си го принтираш без пари. Има някакви неща, търкания, които постоянно излизат. И може би работата в такава нездрава атмосфера и постоянното говорене против всичко това не води до добри резултати. Но аз съм чувал от много мои приятели, че и зоналните БФС-та нищо не правят. Не знам ти какво ще кажеш, аз в Бургас помня, Емо Табаков беше шеф на зоналното БФС и бяха доволни от неговата работа. Сега никой е жилет, доколкото знам няма някакви. Но примерно съм чувал съм в Русе, други зонални в Северна България, че там наистина седят хора на по 70 години, които са свикнали още от вълко-червен коловреме, да. По един тертип на работа, да, ни им се работи. Ден да мине, само да замине. Да, другият техен основен дерт е как да назначат кои съди да свирят по В-групата или А-окръжната. Така че всичко трябва да тръгне може би оттам, но кой ще ги махне тези хора, това е проблем голям. И отделно кой ще дойде на тяхното място. Има много въпроси. Така че в позоналните БФС-та съм чувал големи щуроти и че там де-факто не се върши никаква работа. И стане ли обяд, вместо да има вода в чашата на Кота Спорт, има нещо друго. Има огнена вода. Да. Така че по този начин няма как да се работи. Трябва да дойдат млади хора, да заместят всички тези. Говорил съм наистина с хора, които в момента работят в БФС, които са казали, трябва да се изкорени всичко по места в зоналните съвети. Сега първо Бургас може да работи добре, знам, че Търново работи добре, но там Бончо Генчев е началник. Но примерно от 20 области или там колкото са, да бачкат да работят така както трябва 3-4, а другите? Да, другите са още останали в феодалния строец. Да. Добре, може да бъде разбит на този етап монопола на Удогорец, защото вече е чист монопол, толкова много титли. Напомним ни стария епохи там по времето на ЦДНА. Само че когато бях съм други условия. Еми Козмин Ноци каза, като направят 10 титли, т.е. като бият рекорда на CDA, ще се откаже. Така че според мен е тази година ясно какво ще се случи. След 2-3 кръга всичко приближва. Мисля, че и до година няма кой да бие Удогорец. Още повече и с тази криза в Левски. ЦСКА може... Ние излизаме. С нас Косирок излизаме от криза. Не бързо. Може да влезете в друга. Нека да ги джероса таксите. ЦСКА също има доста проблеми за решаване. При тях може би приоритет в момента е стадиона. Да, макар че ги ще занимават с глупости. Какво се случва с този стадион? Нали? Така е така захвана тази тема в футболните среди. Какво се случва всъщност с този стадион? Само чуваме едни обещания, днеска го почваме, утре го почваме. Прави се дружество в държавата, не се прави. Този стадион още края на 2016 година имаше... И излезе изявление, че стадионът е превърнат от... се превръща в публично държавно дружество, което беше първата стъпка за стартиране на процедура да може стадионът да мине към активите на ЦСКА и вече да почне да... Да се работи по него, да се събаря или да се реновира или каквото и да е. От там нататък виждаш, значи горе-долу става 3 години и половина, нищо. Дали самия Гриша Ганчев не иска, тъй като той... Ето ще правят сега дружество с държавата, аз последно не знам. Вижте, че Гриша Ганчев очакваше голяма подкрепа от прожитите на ЦСКА, купи емблема, съживи, върна под една или друга форма отбора в елита, но на мачове на ЦСКА... Е, премирството в София, реално. Хубаво сега, да не спадам. Не коментирам. Еми,
Да не изпадна подробно. Има този факт, добре, сега, значи, има много се... приятелици сега. Нищо не е преместило. Да поспорим, аз съм готов да споря. Аз няма да споря на тая тема, тъй като... съм готов да споря. Тъй като е... няма смисъл. Ими ние няма смисъл, то документа за едни се... Друга е темата, друга е темата, Василия, фескам ти. За едни това е литик, за други се... Да, за други ето поле, ясно ме. Другото е тире и така натък. Трябва си говорим на Махленски. Според мен Гриша Ганчев очакваше доста по-голяма подкрепа от червената общност. На мачове ходят по 1000 човека. Той вижда, че от време на време има фракции в ЦСКА, които го недолюбват. И може би той си е решил за момента за какво да се втурва в такава инвестиция, където ще коства доста пари, да влиза в огъня за нещо, което и той не е убеден, че ще стане. Плюс това, дали тази инвестиция ще се върне. Освен това, превръщане на ЦСКА искат отново титула, която им обягва от 2007 година. Ако той тръгне да прави стадиона... 2007 отбор са даден 2016 от 2007 година. Господин Костов, говорим по принцип. Говорим по принцип. По принцип, да. Ако тръгне да прави стадиона... Не, тогава въобще знаеш, за какво да си губим времето да говорим? За ЦСКА, при положение, че ЦСКА официално фалира 2016. Така да... Еми, сега говорим за ЦСКА, тире София. Хубаво, добре, с това говорим. Емблемата е купена, Василия. Това означава, че са купени активите на старото фалирало дружество. Да, активите, да. Не случайно с синя фанелка сега ми прави впечатление. Да, и имаш някаква така закачка с гърли. Той е не синя, тя е... Тъмно синя. Не искам да казвам, да се изразявам по начин, по който не искам. Така че ЦСКА си има други проблеми за решаване. Но ако питаш публиката дали иска стадион или купа, това вече е малко по-сложен въпрос. Публиката иска винаги всичко на макс. Въпросът е, че трансформация в българския футбол, скандали, всякакви видове глупости, сапунени сериали в общи линии, а всичко върви надолу. Те, че крайно време да спрат, да са повече професионализъм, повече целенасоченост, повече прагматичност. Ами затова може би да се даде шанс на хора като Валя Михов и Портучанов, които имат амбицията, имат желанието. Да видим те какво могат да направят, заедно с хора, които те си преценят, че ще свършат работа. За предния въпрос не виждам наистина как хегемонията на Лудогорец ще спре. Тя може би ще спре единствено, ако Кирил Домовчиев реши, че е време да спре и става много... Това е най-масово разпространението. Не е, че Лудогорец диктува събитията в България, докато Кирил Домовчиев не реши. Да, за съжаление е така. И как така един бутиков проект, защото това е бутиков проект. И публиката му говори за бутикова. Да, да. Но се оказа доста успешен. Ами успешен, както виждаш и в европейските мачове стадиона се пълни. Аз познавам хора от Бургас. Даже на мен хора от Бургас ми се оплакват. Докъде докараха тук твоите приятели в бургаските футболни среди. Ние бургазди да ходим на матч в Разград да видим малко така качествен футбол. Което е за съжаление. А иначе проектът Лудогорец той е стартирал много интересно, тъй като се познава с президента на клуба Александър Александров. Съвсем случайно е коментирал с господин Домовчиев, има тук един отбор в Разград, ако искаш в В група да стане спонсор морския флот, ако не се лъжа. Е така, от време на време да им се дават някоя парична сума. И така е тръгнало и господин Домовчиев се е запалил по тази идея. Виждате докъде стигна, просто от едното нищо. От майтап 9-ти поред. Да. И доста интересни матчове в Европа. Аз трябва да споделя, че с интерес гледам мачовете на Лудогорец в Европа, тъй като се получават добри зрелища. Имаше един период, добре, който играеха определено доста сносен футбол на европейско ниво. Добре, в такъв случай ясно е, че Лудогорец е хегемон. Ясно е, че в момента и Левски, и ЦСКА София ще залагат на юноше, което неминуемо малко или много ще им свали качеството и отгоре ще продължат с хегемонията. В такъв случай, пак да се върнем на предния въпрос, база или успехи? На какво да залагат? Левски, ЦСКА София? Ами това вече може би една анкета за привържениците. Какво искате? Стадион? 5 години няма да има титул, защото всичките пари ще бъдат за стадиона. Или купа, която да се бием в гърдите, че ето от 2007 нямаме купа, Левски от 2009. И съответно ще чакате за стадиона и ще ходите на терена и на трибуни, които са от 70-те години. Ето да се направи една анкета. За мен е... Моето мнение. Моето мнение е да се направи база.
тъй като после като, се стои, като и... си направи база, после първо няма да чакаш купа или, или титла 10 години, ами ще потрай, те се трябва 10 години, ще потраеш още 5 и после, лека по лека, може да направиш пък 5 купи подред. А може би с направата на нови стадиони, това ще генерира още повече публика по, естествено, по стадионите, което аз бях на съответно вкарва финансов ресурс и тогава може да се позволяти по-скъпи футболисти. Естествено, аз това ще ти кажа, бях се на първия матч на Тотнам в Европа и втория им като цяло на новия стадион. Това е, аз преди съм го казах, това е стадион космически кораб. Просто аз слязах 3 часа преди началото на матча в на стадиона и само си го гледах и така и му се любувах. На стадиона Тотнам. И както знаете, той излезе над 1 милиард и те казаха, вижте, на феновите да знаете, че няма да се купуват нови футболисти, инвестираме в стадиона 3-4 години и нищо. Обаче какво стана? Тотнам бяха на една крачка да вземат Шампионската лига. Така че и може и така и така. Ако имаш добър треньор, ако имаш 3-4 хубави футболисти и другите вече така са нахъсани, може да се получат нещата и без да наливаш сумата ти излишни пари. Само че в Англия стандартите са други. Така е. И футбол е друг. Е, добре, и тук говорим да кажем да приравним към местните стандарти. Говоря, дали ако трябва да се избира дали сега Нефтохимик да се бори за зона Европа в А група или да изчакаме още 3-4 години да се направи един хубав стадион или да се възобнови Лазур или съответно Черноморец, по-добре да изчакаме. При всички случаи, той от места достатъчно се чака вече. Еми естествено. И не сме свикнали Черноморец и Нефтохимик да, има, да имат някакви успехи. Мен затова най-много ме яд, че Бургас като футболен град, ами ние нямаме нито едно отличие на Купа на България и шампиони. Имаме две купи на лигата, но нали тях много не ги бърят, този турнир приключи. Това ме е болната тема, че бяхме финал за купата. И Черноморец има един финал за купата 89-та година с ЦСКА. И Нефтохимик второ място 97-ма, където ако бяхме взели два мача под маста, ставахме първи. Един мисля, че трябва. Един или два съседа или нещо, да. А пък всички други, ето, Берое купа на България и шампион. Локо Пловдив купа на България шампион. Ботев Пловдив шампион, купа на България. Етър шампиони. Варна, Литекс, Варна на времето от 20-те години 4-5 титли има. Черномори купа. Да. Маскова. Просто, да, просто Пирин мисля, че имат купа. Така че ние... визираш матча в Бургас. Така че Бургас страда... Той си е матч. Бургас страда от това нещо. И мен е много мъчно. Така че мога да изчакам още 10 години преди да вземем някой купа на България или титула. Значи днеска сутринта си мислех нещо друго. Сетих за Водо Стоянов, Водо, прости. Да. Помня, някой го, знае ли, с него израснах. Знае ли някой, че от Черноморец тогава беше осъществен трансфер в Депортиво Ла Коруня? Да. След това не изглежда като извънземно в момента. От Черноморец, бургарски футболист, и то истински бургарски футболист, да бъде трансфериран в Примера дивизион. То български футболист въобще в момента е да, абсолютно. Да, да, да. Това показва колко е паднало качеството на самия футбол в България. И наистина е жалко. Като след 94-та година, тогава имахме три национални отбора, мога да направим тогава. Футболистът Илиян Илиев не попадна. Коце Видулов. Коце Видулов, братята Добрески, Ясен Петров и... Да не ги изборям. Да, да, да. Мари Стоилов, мисля, че го нямаше също. Да, да, играеше в Фенербахче. Нямаше го, да. Ами, 2004-та също така, нали, мой приятел Бойо Георгиев не попадна, имаше футболисти, които можеше да бъдат, така че все пак да кажем. Все още имаше, да. Все още имаше някаква инерция, обаче инерцията спря. И вече трябва наистина, като я няма тази инерция, трябва да почне да се гради наново, така ми се струва на мен. Аз не мога да разбера дори с какво е вашето мнение, тъй като аз не го следя много този процес с този прословут градски стадион в Мене Урник. Там на какво ниво е въобще? Все още на ниво... Един проект ми се струва. Все още, обаче това ниво се стои... Няма първа копка. Не. Аз не знам до какво, ще, до какво ще допринесе този стадион, нали? Те казват най-малкото там да се играят мачове, да не се плаща най-м двата отбора да играят там. За мен това начин, по който искаха да го правят, поне в началото, абсолютно неприемлив. Да се прави стадион за 4000 души... Е, безумно. И аз така си помислих, да. И с хората тогава, като говорих, няма смисъл, той без това виж колко хора идват. Добре, затова го правим. Нали, идеята да идват повече хора. Естествено. Бургас е пак 300 хиляден град. Въпреки, че на мен е много мои приятели ми разправят, че напоследък, нали, Бургас е заселил с много хора, които реално идват извън Бургас. Хасково, Малко Търново, Ямбол, Сливен. Така живеят тук. Тук проблема е, че те, когато идват през последните 15 години и няма
развит футбол в Бургас на ниво група и да има успехи. Те губят навици вече. Те почти нямат навици. Нямат интерес. Или техният интерес е Левски или ЦСКА. Те просто не могат да се влюбят в футбола в Бургас. А такива като мене, които като ученик съм бягал от английската гимназия, добре, че стадиона на Нефтохимик беше до английската гимназия, съм бягал много пъти да гледам Нефтохимик. Мен вече ме няма, в София съм, много други мои приятели също ги няма по София или чужбина, а тези, които са тука, просто по една или друга причина се отчуждиха, нямат желание. Да, това са част от обективните фактори. Тъй като те помнят какво е било и просто им е малко тъжно и непонятно да ходят на матч с 100 човека и продукцията да е... Значи спомням си, имаше един матч Черноморец-Левски, 88 или 89 или 87 ли беше, преди промените. Тогава един мой познат от Царево, това беше Мичурин, ми каза, че се е купил билет, като е платил 5 кг калкан. 5 кг калкан за един билет. Тогава калкана беше страхотна. Да. Тоест много трудно се намираше, особено такива завързани мачове билети. Хората идваха от радиус 50-60-100 км. Огромен интерес, но да се връща на тия години вече безмислено. Което означава, че бургазлията обича футбола и би искал да гледа, да, само че при съответни условия. Трябва му се запали пак искрата по някакъв начин. Другият мой проблем, който може би да коментираме е, че това го огромно разделение между феновете на Черноморец и Нефтохимик. Аз помня като дете, аз съм ходил на мачове 85-та, 6-та, 7-та и на Черноморец, на Нефтохимик. Ами то там беше празник. Последно даже помня 2000-та година, ако помниш полуфинала за Купата на България, когато се падна Нефтохимик с Черноморец. Реваншът беше 2-2 на стадион Черноморец. В Лазур се игра реванша. 1-0 на 1 Ангел Стойков, целият стадион се радва. 1-1, мисля, че Шилков, целият стадион се радва. То беше едно голямо шоу, нали? 3-1 свърши, всички се радват без значение. И изведнъж стана това разделение. Стана заради скандалите тогава между Дражев и Портучанов. Започнаха от там. Много стига се нещата, напълно безмислено за мен. Това разделение. Винаги Бургас е бил обединен в футболен град. Именно. Така добронамерен фермер, винаги е било така, но сега в последно време. Даже ако помниш 92-а година, когато Нефтохимик беше на една крачка да влезе в А-група още тогава, на последния матч в Варна срещу Спартак Варна, Диан Петков и Чилибонов, които играха тогава в Черноморец, специално за този матч, явно какви правила са имали тогава БФС, специално за този матч играха за Нефтохимик. Тогава го позволявах, те и други отбори. Да. За един-два мача. Мисълта ми е каква връжда, то тогава всички бяхме... Не ги деляхме. Сега също може би, не знам делението дали е толкова зловещо, както го някои хора кълнат и отричат, или просто има 20 фена, които го подклаждат. В момента по-скоро второто. Нали? По-възрастните фенове, по-зрелите, не го приемат това нещо. Действително тогава в футболите се разделяха, постоянно се разменяха футболисти. Да. Митко Стоевиче беше голмайстор на Нефтохимик в Б-група, после отива в Черноморец. Златко Янков е кадър на Нефтохимик, имаше на Нефтохимик. Диан Петков също. Моли Черебонов също. Не ги изборявам. И обратно има, и обратно. После вече, понеже Нефтохимик дръпна чисто игрово, и Кишишев, и Чиликов, и. Да. И Тошко Янчев, и Антон Спасов, всички бяха в Черноморец и по една или друга причина отиваха в Нефтохимик. Валю Найденов, ако помниш. Също, да. Да, няма да се върши на тези години, вече безмислено. Добре, в края на предаването оптимисти се пак за Бургас, за футбола в града, за футбола в България. И не на последно място. Каква нова снимка може да очакваме от някой влаяш твой? Следващото с поздрав за Кота Спор. Обещаваме, ще направим едно нещо за Кота Спор. Дали интервю с някой мой приятел специално за вас или някой поздрав. Предполагам, че края на ноември или декември месец планирам да отида пак до Англия, ако всичко е наред с тази пандемия, където провали всички наши планове за късна пролет и лято. Надявам се тогава да ви зарадвам с някаква нова история и нова среща. Относно футбол в Бургас, аз съм оптимист, няма на къде повече да тръгвам надолу. Искам в моя съзнателен живот да видя бургаски отбор, или шампион на България, или поне носител на купата, за да мога един ден спокойно да разговарям с приятели в Морската градина, вече като пенсионер, живот и здраве. Все пак, че и ние сме постигнали нещо, а не да ставаме за смях на други по-малки градове, които имат тези вече завоювани. Това възможно, да. Отличие, според мен, би трябвало в близките 30-40
40 години, аре аз 40 не знам, но близките 30 години, 35 години да се поздравим с даден успех, най-малкото през Купата на България. Бяхме толкова близо 2000-та година, тогава ни признат гол при 0-0 на Станимир Димитров, лиши може би от друго стечение на обстоятелствата матча. Един майсторски гол на Гонзо, наистина. Голям гол на Гонзо. Веско Бърнимиров. Да, не може да чисти с глама и Данчо господин обиши. Не му каза, да, да. Е, да. На кривия паса не е за подценяване. Кривия беше добър, но Веско ако беше го чистил като тебе. Като стана въпрос за да дигнем духа на град Бургас, аз не знам дали не става въпрос. С Пирес съм правил 2-3 клипа за матч на звездите в Бургас. Това е една моя идея от вече 2-3 години. Ако има някаква възможност, величини от сорта на Пирес, Патрис Луко, Стефан Шварц, може би Рей Парвар също така, хора, които са ми така по-близки в моето, сме по-близки така като отношение, да дойдат в Бургас, да направим един матч чуждестранни звезди срещу бургаски звезди. Супер. Тинката Кишишев също може да докара двама-трима негови съотборници от времето на Чартън. Ай не само той, Светло Тодоров. Говорил съм така чисто предварителни разговори. Всеки е ентусиазиран и надъхан това нещо да се случи. Но все пак това са звезди от световна величина и те, колкото и някакви познанства да имаме, не могат да додат. Идва, ето ти самолета Wizz Air, заповядай. Трябва да има малко по-голяма подготовка, по програма. И все пак град Бургас, не само като футболна общественост, но и като цялостна общественост, културна, дори политическа общественост, трябва това да го желае. За да се ангажира, общината трябва да се ангажира, да създаде условия, да се отпусне и бюджет, то е ясно, че трябва да се... Ами то бюджета може да не се отпусне от общината, има доста фирми около Бургас, то няма да са милиони. Аз по бюджет имам пред, не директно от да. Бюджет за самото бюджет. Да, естествено, естествено. Някаква база... Това би било така, би дало импулс емоционален. Естествено, естествено. Аз като се разхождам сега из града и се виждам с фигури от футболния живот в Бургас, нали питат, айде, да дойдат тук малко да се вдигне самочувствието. Ами, пак повтарям, за да се случи това не е трудно. Има доста неща за правене, но не е трудно. На мен ми е в главата, знам как трябва да стане. Просто самия град трябва да го иска. Самия град Бургас трябва да го пожелае. Не само футболната общественост и въобще цялата община да се ангажира. Футболни хора, културни хора, политически хора, всеки, който може да помогне, да помогне, това ще стане факт. И от тук изниква и другия проблем. Много хора ми казват, къде ще играем, къде ще играем? На Лазур, там Тресавище, Стадион Черноморец, не знам сега. Ще намерим къде да играем, аз доколко знам, Лазур е добре. Нова зала ще се открива, може и там има на малки вратички, има доста турнири по цяла Европа. Въпрос е, ако има желание и воля, мероприятието и терена е най-лесно. Самото присъствие на такива имена в Бургас е един голям импулс, не само за спорта и въобще за града. Именно аз в Бургас, като изключим 2-3 матча на Нефтохимик в Европа и на Черноморец с Тирана, което сега Тирана, ако помниш, 89-та година, мисля, че най-голямото събитие така от футболен мащаб, националния отбор, матча с Люксембург 97-ма година. Аз бях на тренировката деня преди матча и имаше 10-15 хиляди човек. Просто беше нещо уникално. Мисля, че Полша дойде после тук. Да, но вече Полша дойде и ние бяхме разпасна команда. Биха ни 0-3, после Швеция ни биха 0-0. Последно един приятелски матч с Уелс паднахме 0-1 преди Митър Пенен 5-7, но това не може да се... Те тогава и на нафтата идваха по 15-20 хиляди на матч. Така че, чисто като атмосфера от Кънзвезди, тогава и Стоичков още, нали, го бяхме виждали само по телевизията, повечето от нас. Друг беше Томас на атмосферата, съвсем друг беше. Бяхме пред класиране на Франция 98-ма вече с Полша, бяха след отпадането ни от Испания 6-1. Така че беше друга атмосферата. И то за матч с Люксембург. Пълен стадион, на тренировката 10 000 човек. Така че един такъв матч на звездите, мисля, че ще докара положителен оттенък на града и може да даде някакъв импулс и тласък за бъдещи проекти и повече фенска маса и да се привлекат още повече деца да тренират футбол. Макар че доколкото знам има доста деца, но какво се случва с тях, това е тема, която
коментирахме накратко и не видяхме светлина в тунела. Добре, аз ти благодаря и ти желая успех. Благодаря и прочитания. И аз ви благодаря, много интересно беше, виждате горе-долу на един дъх говорихме и ви пожелавам много бъдещи интересни срещи и да продължавате след така да бъдете толкова интересни гледане. Благодаря. Благодаря ти.